Нарани ме. Не защото си тръгна или нещо такова. Не защото нещата се промениха. Нарани ме, защото ти се доверих. Доверих ти части от себе си, които не давам на всеки. Позволих ти да видиш онази моя версия, която все още се лекуваше, която все още се надяваше, която все още се опитваше да вярва, че хората наистина имат предвид това, което казват, нали? И някак си същия човек, с когото се чувствах най-сигурен, се превърна в човека, от когото трябваше да се възстановявам. Да, нарани ме. Продължавах да измислям извинения за неща, които не би трябвало да имат нужда от извинения. Продължавах да си казвам, имат лош ден, лоша седмица, тежък период. Но в крайна сметка трябваше да се изправя пред това. Част от щетите не бяха случайни. Част от тях дойдоха от това, че ти просто избра себе си, докато аз избирах нас. Да, нарани ме. Искаш ли да знаеш кое е най-лудото? Дори не те мразя. Мразя това колко време ми отне да призная какво се случи. Мразя колко нощи прекарах там, превъртайки разговори отново и отново, опитвайки се да намеря точния момент, в който всичко се промени. Сякаш ако просто можех да го разбера, тогава може би нямаше да боли толкова много. Нарани ме, накара ме да се съмнявам в неща, в които бях много, много сигурен, в моята стойност, моята преценка, способността ми да се доверявам. Остави пръстови отпечатъци върху места вътре в мен, които никой друг не може да види. И известно време носех тази болка със себе си, сякаш беше моя вина, но имам нужда да ме чуеш. Нарани ме много, но знаеш ли какво? Оцелях. Оцелях след разочарованието, оцелях след въпросите, без отговор. Оцелях, превръщайки се в непознат за някой, който мислех, че винаги ще ме познава. И щом успях да оцелея след това, мога да оцелея и продължавайки напред. Затова тук оставям това, което се случи. Не защото нямаше значение, не защото не болеше, а защото заслужавам бъдеще, което не е оковано за рана от миналото ми. Да, нарани ме, но няма да ти позволя да продължаваш да ме нараняваш. Аура метод.